Заминаваме. Да. Здравейте. Пардон, извинете. Може ли само да минем? Благодаря. О, ето я. Елза! Така де, кралице. Пак съм аз. Позволете да представя принц Ханс от Южните острови. Ваше Величество. Бихме искали благословията ви. Да, Да се оженим. Сватба? Извинявай, обърках се. Не сме обсъдили още подробностите. Ще ни трябва 2 дни да подготвим церемонията. Ще има супа, печено и торта. Чакай, тук ли ще живеем? Тук? Абсолютно. Ана! О, ще поканим твоите 12 брата да Чакай, живеят какво? с нас. Не. Имаме много място, да не се съгласят. По-леко. Никакви братя няма да идват. Няма да има сватба. Чакай, какво? Може ли да поговорим, моля? Насаме. Не, каквото имаш да казваш, кажи го на двама ни. Добре. Не може да се ожениш за първия срещнат. Може, ако е истинска любов. Ана, какво знаеш за истинската любов? Повече от теб. Ти знаеш само как да отблъскваш хората. Поиска благословия, но отговорът ми е не. Сега. Ме извинете. Ваше Величество, ако може да улесня... Не може. По-добре е да си вървите. Празникът свърши, затваряме портите. Какво? Елза, не, чакай! Дай ми ръкавицата! Елза, моля те, не мога да живея повече така. Тогава си върви. Какво съм ти направила? Достатъчно, Ана. Не, защо? Защо ме отблъскваш така? Защо отблъскваш целия свят? От какво толкова те е страх? Казах достатъчно! Вещица! Знаех си, че тук става нещо съмнително. Елза.